Вяването може да стане също автоматично. Подробности на вътрешните страници 2 и 3 на Монитор. Стандарт. Оттам избираме да прочетем следното заглавие. Такситата с данък от 400 до 1000 лева. Това решиха депутатите. На първо четене с промени в Закона за местните данъци и такси от 1 януари 2017 година таксиметровата дейност у нас ще се облаги с новият данък. Телеграф с тревожно заглавие. Двама на ден избират смъртта, мъжете се убиват по-ефикасно, жените с повече неуспешни опити. Средно по 8 българи всеки ден опитват да отнемат живота си, едва не успяват. Сочи изследване, най-много опити да се отидат от този свят извършват разведените. Почти толкова са и случаите при хората, които никога не са случвали брак. Пенсионерите и безработните хора в България са също сред най-често самоубиващите се. Още едно предупреждение от Телеграф. Заради опасни отсветители, великденските яйца повторяват децата. Причината е, че боите, с които се шарят, съдържат съставки, които причиняват хиперактивност при подрастващите. Затова алармират от Асоциация активни потребители. При възрастните страничните ефекти са минимални, но експерти съветват хората с алергия ясно да избягват прекомерната информация на храни с осветители.